Един човек е загинал, а 18 са били ранени при експлозията в газовия терминал Баумгартен, източна Австрия. Взривът е станал в 9.45 местно време и е предизвикал пожар. Ситуацията бързо е била овладяна. Пожарът е потушен, но терминалът остава затворен. Причините за взрива за сега са неизвестни. Взривът в Баумгартен предизвика паника в редица европейски страни. Агенция Bloomberg съобщава, позовавайки се на австрийският регулатор A-Control, че доставките на газ от Австрия за Италия, Унгария и Словения са спрени след инцидента. Не е ясно кога ще бъдат възстановени. Междувременно става ясно, че Италия ще обяви извънредно положение относно енергийните доставки след експлозията в газовия терминал в Австрия. Това заяви италианският министър на индустрията Карло Календа. Той поясни, че след инцидента в Австрия Италия е изпаднала в сериозен проблем с доставките на гориво, което подчертава необходимостта от изграждането на трансадриатическия газопровод. Проектът би бил алтернативен енергиен източник за Италия, но протести бавят изпълнението. Терминалът в Баумгартен е основният център за разпределение в Австрия на газовите доставки от Русия и Норвегия. Годишният капацитет на терминала е 40 милиарда кубични метра. Открит през 1959 година, той е един от основните газови хъбове в Централна Европа.